Този поздрав е од дядо Попе и баба Марија за нашите вниси Васко и Благој, като казваме, че многу ги обичаме, бъдете ни живи и здрави, Васко и Благој. И Васко са, тајо Благој са, ту ме сиен, амари подкрепа, амари сила, одевел те пазинел, ту мен те благословинел, ту мен Васко и Благој. За напред ние ще сме до вас, ще ви подкрепим пенела тумаро, папу со Попе стаи, тумари мами и Марија. Амен, ние сме благодарни на Бог, че ви е изпратил точно при нас, моите внуси Васко и Благој. На камукас тумен, туме си е намаре сърса срес, амаре джиера, нашата слабост. Дори когато съм натажен, когато ви виждам вас двамата братя, ставам най-щастливия дядо и баба на света. Пораснете ми, живи и здрави, моите силни лъвове, да сте ми живи и здрави, Васко и Благој. За вас ще се трудя, докато сам на крака. Вие няма да бъдете лишени от нищо, моите внуси.